Машини или свободни тежести? Кои са по-ефективни за максимална хипертрофия? В днешно време всеки втори инфлуенсър или трениращ говори против базовите движения и пропагандира какви ли не глупости относно тях. Едните казват, че ще осакатеете след 10-20 години и ще останете без кръст, рамена, колена и лакти. Същите тези хора товарят лек пресата и правят четвъртинки с ръцете върху колената. Инфлуенсърите пък казват, че базовите движения не са оптимални биомеханически, не са достатъчно стабилни, тренират прекалено много мускули, без да акцентират върху един и лостовете не позволяват свободно движение, тъй като ръцете ви са фиксирани, което би довело до болка. Същите тези хора смятат, че най-доброто упражнение за гръб е придърпване на горен скрепец с една ръка на едно коляно с лека ротация в края на движението. А най-добрите упражнения за гърди са преси на машина и флайс на скрепец от седи.